Скъпи приятели, заради положението, което е в момента по света, политическото, не знам как да го нарека, установих, че може би най-ценното нещо на този свят в момента е смеха. И точно поради тази причина записвам това хумористично видеосъобщение, за да може да се посмеем малко заедно и да ни бъде забавно. И друг път съм оставил така някакво време за смях, но сега ще оставя малко повече. Добре. Мисля, че достатъчно се посмяхме. Аз смятам, че е важно да хората да се смеят по-често и заради това го правя. Моля, без излишни подигравки, как може да се смееш точно в този момент, в тази тежка ситуация, която е по света и у нас. Мога.